Отива очевидно. Нали не сте сърди да отидат го прибихме? Наистина, много станаха и просто вече... Ама аз го видях много вътре. Аз го видях. Ако малко се съмнявах, че може да е вътре, ще нямаш нищо така да... Аз го видях. Даже предните, дето Румен каза, че тогава видях, че не се да лъжи за една точка. Така правим. Също състезание къде има? Има ли ветерал? Нова година. Примерия. Само ветерански. Само ветерански. Аз не си иска да кажеш, че ти не можеш да дори, защото ти... Така с декември... Какво да правя тук, след като ще ми купон, нали? Мен моят куп ме е по-важен. Да. Не, черпен от... Хайде. Другия път, нали, като е съюзското, ще ви взема по 10 лет. Между другото, Надя каза да се записаме за новата година, защото никой не е казал, че ще посещава, пък трябва да вземем места. Вече от вторник най-късно трябва да започнем, нали, колко души ще бъдат. Значи казваш, аз ще бъда с един човек и напише двама, сълзица плюс едно. Или сълзица и зеленика и... Да. И Слънчо, и... Да. И Тахо, и... Да. И Мавродиев, кой беше то... Не, Калудов, как беше? Нейната фамилия беше... Катилева. Като си казах сълзица и Тодори Катилева. Иначе... Не ли беше къпкатил, е баща, знаеш къпкатил, Сали, нали? Баща ти е катил. Баща ти е катил, викам. И каква му е фамилията? И... Идва от Катя. То от Катя ли идва? Аз мислих, че... Катили. Това на какъв език е? Това е име. Идва от Катил идва, защото, нали, се е правили на големите катилски острови. Зато и тя е... Така. Тя е баш Катил. И си намерила Тахо, който, нали, макар да няма такава фамилия, просто, нали, от всякъде. Кой ли знае, че Катил в интересна истина? Трябва ми Википедия. Не, моето.
това нещо къде се слага? Не ли? Да, да. Защото в някаква степен би изглеждало като колон за жертвери, не знам кой би носил такова нещо. Да, те са вързани връзките, да. Те са вързани връзките. Странен ефект намирам в лявото си око. Значи като гледам на среща всичко виждам само с ляво око, нали? Перфектно там. Верига, бадминтон, баболатите, звездички. Като гледам табелките с номерата на кортовете не мога да ги видя ясно. Да видях как по-добре да им почва да мижам с едното, с другото. От зеленото ли, от кое? Всичко. Долу да ги сменят цифрите ги виждам перфектно на това. Обаче цифрите ги мержеле от всякъде. Нещо зеленото. Подам в него. Аз пък с лялото по-малко по-низко. Съм с лялото ми се вижда да размазам на мастилата. Аз точно се чу дали не е някаква постигната, защото по принцип, нали, аз ходих на лекар и лекарът като ме прегледа с мисълта каза, такова нали, и за възрастта си, за доста по-рано, но перфектно че виждаш, идеално, не знам какъв ти е проблем. Там една такова разстояние вече не мога да чета, добре, може да чета, в момента не мога, не го виждам, трябва така да е. Чека да това, нали, просто бръкс на чудесата, нали. Никой не трябва да чете на такова разстояние. Не трябва да можеш, нали. Не е нормално да мисля. Така знам, че съм можел и съм виждал. Защото си можел да ти Това между другото в професията ни е сравнително важно, смисъл, че при нас местата са тесни, машинария, едно друго тръгва такива работи и понякога не можеш точно да се навиш главата и това претега. Ама като не можеш да видиш какво е, най-това да го разбереш. Гледала да вкарваш, да му светиш, не става винаги. Върши много добра работа. Както стана ясно, разподава съм си белето на всеки. Така, като не се възпитила, си дали да ви кипича на който ще грее. Пускам ти си събереш, пускам надолу главата да ги вземаш. Надявам се пипата да се събереш всички багажи на останалите неща, колко стоим по една блуза или нещо на всяко съжаление. Имаме древни. Къде ли е свекира? Не знам дали казвам.
повечето. Между две данни. Ганче, какво падна? Панелки такива искате ли? Балканяна ли какви бяха? Хубавите панелки, да ти правиха с Наталия. Останали са при Михалев, ще го питам какви размери, ако искаме да си вземем. Аз искам да се взема, защото съм много хубаво. Аз не искам. Аз имам много панели. 10 лева ми се ще бяха. Страшно трико и не е изкуственото. Трябва да е надали. Аз си имам хиляди панелки къщи. Това е лошо, че наистина е много. Кое са ти, цепелите? Оби, Да, бе, имам. оби. Кое гледаш това? Не съм я виждал, в смисъл, направо служи всяка и съм я виждал.